Да не спускаш голямо шоу, ела да се наведеш. Две мравки се бият с червя, ако? Не, две мравки борят един черви. Искам да го спася. Не такова нещо, за първи път виждам. Викам на Марко да го изпратим на National Geographic снимката. А пръчката защо уметаха? Ай, да се закачим. Хайде още една мравка идва. Тя ги подмина. О-о, станаха три.